Здравейте, дами и господа! Ние сме Майнкрафт геймерите. Суджутсу. Вие сте нали? Аре бе, нови. Аз съм Георги Петров и ние си играем League of Legends. Ако така се произнася, като се произнася, не знам, аз играя Майнкрафт, не е League of Legends. Стой тук! Това каза. Стига се са легалили! Едно салам дед говори сега, той се казва Гошо и го боли нещо, затова толкова. Аз го правя нагоре, макар че той ви казва да стоя тук. Стига много се гарем. Ама не ми се стои там, зъбчик, тази дупка Тогава мръдне. Знаеш какво, аз чувам прибързичи отбори. За какво се оставя инчант на тия мечове? Това си имам още ли не? Да комбинирай ги. И какво ще стане? Ще много стойта две, като моя. Кое е ниво ти трябва? 4 нива. Взели ми меча. Да. Дай го. Аз съм горе. Има един там. Чакай. И е пълна диамантина броня. Инчантната. Мама му стара! Деве! Бягай, бе! Вие си ме направи на нищо. Свете! Убива! Патам! Умря ли? Аз умирам, пак умря. Убивай го един с дървения меч, удря го много пъти и ще умре. Аз така убих оня с диамантина. Има това дървения бързовка. Ало, убиваш ли го? Давай много пъти, ще умре се. Той бяга. Ще го гониш. Уби го, бро! О, имам нагръдни диамантин. Чакай, качвам се. Махай се. Ето ма. Обази. Има ли някакви отвани и такива букси? Само лък. Ето. Чакай. Ето. Взимай, диамантино е. Хубаво фърляш. Няма място. Има сигнализация. Бикон. Ако искаш, той мой да е за тебе, защото моя острота две е същия като тоя. Не, даже е по-добре. Железният ми е по-добър. Ето ти диамантин. Моя другия диамантин е острота 2 плюс 2 огнен аспект. Ето, вземи. Не ми трябва. Да го хвърлям. Ма си го е. Моят железният е по-хубав. Ще го сложа в чест. Точно това ми трябва. Не, аз имам хляб. Това ли да правим, отивам да купувам сила и такива. Казах ти, че ще го видиш. Чао. Ма сега ли нещо това? Чакай да съм казвам чао. Не! Трябва ли го? Жълт! Аре! Трябва ли? Брадавица. Аре, чао всички.